Коя за Бога е Марина Джойс? Защо целият интернет избухнал с хаштаг Save Marina Joyce? Нека обясня. Марина Джойс е ютубърка, която заснема клипове свързани с грим, аксесуари, а и понякога скетчове. Тя има над 807 000 абоната и е популярна сред естетиката на грънч. Добре, но какво за Бога е нередно, ще си помислите. Марина е започнала да се държи странно от 6 месеца насам. Повтаряне на думи, неориентирани движения, странен начин на обработване и много съмнителни звуци. Ще развия две теории, вие взимате дали да изобщо са истина. Първата теория е, че Марина е отвлечена и малтретирана от нейният приятел. Първо доказателство. Много често, когато Марина заснема клип, тя поглежда настрани, от усмивка на лицето, се изписва пълен мрак и ужас. Това се вижда в два нейни клипа. Favorite band? Safety Suit. I love Safety Suit. В клиповете и можем да видим странни неща. Едно от тях е пушка, не обикновена, а голяма. Както знаем, законите рядко позволяват да се взимат такива оръжия, особено в домове. И второ, какво за Бога ще прави тя с нея? Допълнително, можем да видим доста странни неща в отражение на очите й, като човек, носещ маска за ски. Втората теория е по-вероятна, но все пак и първата е достатъчно аргументирана. Тя е, че Марина има шизофрения. В един от клиповете и можем да видим хапчета на нощното й шкафче. Там се вижда тип, който е успокоителни. Друго доказателство са самите и приятели. Те споменават, че тя е страдала преди и все още има проблеми с това. Да, но какво общо има това с всичките тези неща? Смята се, че самата Марина е създала образ, който гледа в краят на клиповете си, самонаранява се, плаши се. Всичко това са странични ефекти на наркотици. В последният стрим, тя бива питана въпроси и в един кадър можем да видим мъж, който минава и се спира на вратата. Вчера тя поства за фен среща, намираща се на място, опасно за хора в Лондон, в необичаен час 6:30 сутринта. Някои смятат, че просто е объркала часа на фен срещата си, заради ефектите на лекарствата. Втори мислят, че е било план на ислямските държави да бомбардират, защото на това място е имало такива случаи и вчера е било съобщено, че обмислят атаката и използват нея за примамка. Дали наистина се случва нещо ужасно, или е просто една измама, от която се изкарват пари, или е просто момиче в нужда? Вие решете.